с телефон, колко заключиш, ама... 1 февруари 2014 година. Чего? Масажираш стол. Ай. Големия мол. Първи февруари 2014 година. Молът. Дече, това е кошарата. Да. Айде. Айде да се. Се масажират. Бъде си днюшки само съм. Ей. А. Аби използва. Колко време трае това? Браво е. О, служи си главата да ти опреме. Дигни си качулката. А, не. Аби стигли са нагоре, бе, човек. Те ти опрели краката и така хубаво, а, така. Не. Нека да... Нищо не се отпуснеш, бе. Вие сте като Ицка. Там какво отчита? Тук колко минути Колко остават? Айде, верите. Айде, верите да... Ама ти да станеш, що се изключва. Няма се. Няма се изключва. Няма ли? Можеше на едно. Назад. Да. Ти да използва момент. Айде. Както млад колане, точно деца ти пеше. Айде. 1 февруари 2014 година, Молът. Масажира се столове. Айде.